Забелязала съм нещо много интересно. Повечето хора знаят, че искат да постигнат нещо повече в живота си. Но много мъничка част от тях изобщо някога достигат до там. И не защото не са умни, не защото са мързеливи, не защото не работят и не защото нямат възможности. Днес искам да говоря именно за това, защото и лично аз самата съм го преживяла. В първата част на това видео ще говорим на тема илюзията за движение. Хората, знаете, че в днешно време са изключително заети, поне голяма част от тях правят нещата постоянно едно и също. Четат, гледат, започват нещо, отказват се. Но ако ги попитаме след 5 години, по-спокоен ли си? По-уверен ли си? По-близо ли си до това, което искаше? Тук отговорът на тези въпроси често е не. Движението не е яснота. Заетостта не е посока. Част 2. Страхът да спреш. Истината е, че много хора се страхуват да спрат. Защото когато спрем, започваме да чуваме мислите си, виждаме какво точно ни харесва и разбираме колко време сме отлагали досега. И именно това плаши. Много по-лесно е да сме заети, отколкото да бъдем честни с самите себе си. Част 3. Една от любимите ми части. Защо някои хора стигат далеч? Много често ми се случва в разговори с мои партньори, с потенциални такива. Ама виж, еди си коя, тя е стигнала до върховете. Аз няма да мога. Боже, защо така си мислите? Хората, които стигат до върховете в реалния живот, те нито са по-умни от вас, нито от останалите. Те просто спират по-често, мислят по-задълбочено и не бързат с решенията си. Тези хора не търсят бързи резултати, те търсят яснота. Тишина, наблюдение, търпение. И тук идва част номер 4. Личният момент. И аз също съм била от хората, които си мислеха, че трябва постоянно да правиш нещо, за да можеш да се качиш на тези върхове. Доста дълго време не осъзнавах, че не всичко се решава с действие. Някои неща се решават с спиране. Просто с моменти, в които трябва да си дадем време за спокойствие, за ясна мисъл и за градене на система, по която да работим. Кратък личен момент. Това може да бъде 5 минути, в които ще отидеш и ще си направиш дневната или вечерна рутина. Без конкретика. Въпреки че хората казват, че трябва да има конкретика, не винаги е задължително. И най-вече без драматизация. Когато започнем да изпадаме в драми. Аз този месец няма да си направя точките, този месец няма да мога да го продам, да продам или с колко броя от този продукт. Няма да мога да взема следващия това. Какво от това? Ако не успееш сега, ще успееш следващия месец или последващия. И ако гледаш това видео, аз съм сигурна, че ще започнеш да искаш повече. Но все още няма да знаеш най-вероятно откъде точно да започнеш. Може би ти трябва нов план, може би ти трябва пауза,
или пък ти трябва малко честност. Благодаря, че ме изслуша. Пожелавам ти един страхотен ден и ако имаш нужда от подкрепа или от съвет, можеш спокойно да напишеш нещо в коментарите. И не забравяй да се абонираш за канала и да удариш една камбанка, защото все пак тук можеш да намериш неща, които биха ти били изключително полезни.